Serafim, yordan yok. Един чудноват човек, нито селенен, нито гражданин, дрипав, укъсан, идеше към Еньовото кафене и сам си Еньо, седнал отпред кафенето на сянка, не можеше да го познае кой е. Посред лято, в тая страшна жега, този човек беше навлякал дълго зимно пълто, като попско расо. На главата му беше нахлупено смачкано бомбе, а краката му бяха обути с цървули. Но най-често очите на Еня се връщаха върху пълтото на непознатия. Едно време то ще е било синьо, ще е било от един плат, но сега нищо не личеше. Ръфано, разнищено, навред подупчено, навред кърпено. И между безбройните разноцветни кръпки най-много се хвърляха в очи 2-3 много големи, взети сякаш от чувал или от най-проста аба и лепнати, както доде, седър шеф и избелели конци. Човекът доде на 2-3 крачки и се спря. Той разбра, че Еню не може да го познае и малко обиден, с подигнати вежди, леко усмихнат, остави се да го гледа Еню и зачака. Той беше мършав, дребен човек, изгубен в укърпеното пълто, като в пашкул. Лицето му беше сухо, черно, с рядка черна брада. Очите му, като у пияниците или у хора, които не са се доспали, бяха влажни и замъглени. Еню продължаваше да го гледа втрещено. Непознатият се усмихна повече. А, бре, Серафиме, ти ли си? Извика най-после Еню. Ух, да те уби, здраве, да те уби. Не мога да те позная, бре. Аз съм ба Еню, аз, натурален като жив, тъй да се каже. Аз пък рекох, че е таласъм. Помислих, че плашилото отдаскал Тодоровата бахча, иде насам. Да те вземе мътната, да те вземе. Мисля си какъв ще е тос, изпаднал германец. Серафим се засмя тихо, беззвучно, като поклащаше глава, а влажните му очи светнаха повече. Без да бърза, той подпря на пейката тоягата си, с нея чувалчето, което носеше на рамото си. Всяка година, а понякога през година и през две, той се явяваше по тия места по Гергьов ден или по Димитров ден, когато слугите менят господарите си. Той беше от града, но търсеше работа по селата. Можеше да работи само лека, маловажна работа. На някоя мелница се приставяше да храни свинете, да чисти обора на някой хан или пък пасеше 1-2 добитъка. Де беше той лято? Попита го Еню. Рано си напуснал. Штъркелите още не са си отишли. Де беше? В Белица бях той лято, на една керемидарница. Има един панайот там, кермекчия, при него бях. Керемидите му пазех. Той говореше ниско, като че се боеше да не го чуе някой, с разширени и очудени очи. А после изведнъж се засмиваше и между посинелите му усни светваха зъбите му. Сухо беше той лято, продължи той. Добра стока изкараха хората, ама и берекетя на тая и по селата беше добър. А нашите българи баеню, кога имат пари, къщи правят. Като мина Харман, че като надодоха уния турлаци и сталигите и взеха, що керемиди имаше. Взеха ги. До една. Три големи колелета бяха, свършиха се. И чурбажията, панайот. Нямам кай нужда от пазач, бай Серафиме. Слободен си. Даде ми хака и отряза ми квитанцията, тъй да се каже. Като каза това, Серафим се усмихна и тъй, като беше съблякал платото си, стоеше сега мъничък, слабичък.
Щом остави палтото на пейката, той тощ час се попипа над кръста по пазвата. Еньо разбра, че там не иде, ще да е скатал парите си. Че вземи да си купиш едно палто, посъди го строго Еньо. Все трябва да си изкарал някоя пара, да си купиш едно палто. Шта, бай Еньо, едно палто ще си купя. Ще си купя, защото той веке за нищо го не бива. Той погледна палтото и се усмихна. То е, тъй да се каже, добро за музея. Седни да си починеш, каза Еньо. След той стана и влезе в кафенето. Колкото можеше да се види през вратата, вътре в кафенето беше дълбоко и хладно. То беше проста сграда, като плевник. Нямаше таван, двете стрехи се срещаха нависоко и между върлините, наслагани начесто, се виждаше сеното под керемидите. Едно лястовиче гнездо беше залепено до средната дебела града. Серафим, гологлав, с пластена посивяла коса, седеше на пейката, режеше по-малко с една костурка от хляба си и сладко-сладко дъвчеше сухите залъци. Лястовичката, която имаше гнездо в кафенето, трепна с крилете си току пред лицето му. Влезе вътре, повъртя се, след той пак тъй бързо се стрелна навън. Две-три връбчета подскачаха към Серафима и той се пазеше да не мръдне, за да могат да си вземат някоя трохичка. Една жена запърполя с полите си и влезе в кафенето, но Серафим не я погледна. След малко жената заприказва високо и той даде ухо. Скъпо! Всичко скъпо, кръсни Кеню! Какво да купим с 2-3 яйца, дето ги вземаме сутрин от кокошките? Едва сварваме да се вземем покривач сол и кълъп сапун, та да се оперем. Той кибрит, газ, забравили сме го. Чабарям да сме добре, да сме здрави, кръсни Кеню, а то... Какво прави Иван? Как е сега? Как ще е Иван? Лежи. Оде дойде тази болест, кръсни Кеню, оде дойде. Сега посетя Света Богородица, ще стане 7 месеца, как не е похванала работа. Души го нещо в гърдите. Подпира го, ей, тука е. Отслабна. Да го духнеш, ще падне. Не е добре, кръсни Кеню, жал черен като пръст. Думат ми, заведи го в болницата, тури го на колата и го заведи в болницата. За болницата трябват пари, каза Еньо. Трябват, ами как да не трябват? Жената въздъхна след и продължи. Че нали не умря из онзи ден, кръсни Кеню, и биволицата. Изкарах я сутринта здрава и читава, нищо и нямаше. А вечерта, като си доле, гътна се пред сам вратника и умря. Душата ми се обърна. Плакали сме, като че умря челяк. Болест има подобитъка, каза Еньо. И на мене ми умря една телица. Ни от месото взехме, ни кожата. Доле фелшера и каза, не бива кай да идете от нея, ще я заровите с кожата, се. Ох, то нашето тегло. Не знам. Жената замълча, но като се ослуша по-добре, Серафим разбра, че се шепне. Изведнъж Еньо извика. Нямам пари аз. Оде ще ти взема пари да ти дам? Нямам. Не думай тъй, кръсни Кеньо, не ме връщай. Ти ще ми помогнеш. Ти ще ми дадеш. Че при кого други го да ида, кръсни Кеньо? При кого да си ударя главата злочеста аз? Кръсни Кеньо, моля ти се, като на Господа. Остави ме, ти казвам. Нямам пари, изкрещя Еньо. Жената млъкна и заплака. Серафим я слушаше как хълца и как вие като прибита. Ядосан, Еньо се показа на вратата и погледна надалече, без да спира очи някъде. Серафим тихичко прибра хляба си и се изправи. Жената излезе от кафенето и си отиде. Тя тъй беше се забрадила, че лицето й не се виждаше. Но по вървежа Серафим разбра,
че е млада. Пари ли иска? Пошепна той на Еня. Пари иска. Откъде да й ги взема? Аз банка ли съм? Искала да води мъжа си на болницата. Добре, ама като нямам. Като нямам какво да й дам? Сърдеше се още Еня. Значи сиромашия. Сиромашия душия, тъй да се каже. Серафим малко работеше, бавно пипаше, но не обичаше да стои празен. Пред къщата на Еня, която беше наблизо, бяха стоварени кой знае кога камъни и както бяха насваляни, серата бе българино, рече му Еня. Дай си гърба на стената. Легни на пейката, ако искаш. Не, тук ми е по-добре мене. Ще ти духа? Нека ми духа. Да ми духа сега, че като умра, няма да ми духа, няма да ми вей. Той гледаше Еня и се усмихваше с насълзените си очи. Страх го е да не го оберат, помисли си Еня, като забеляза, че Серафим се попипва по пазвата. Той го остави да прави каквото си ще. Затвори кафенето и си отиде вкъщи. На другия ден той се забави и късно дойде да отвори. Той завари, Серафима седнал на пейката и, както вчера, режеше си хляб с костурката и закусваше. Еню се изправи пред него, изгледа го продължително, след това каза. Ти какво си направил? Какво съм направил? Никому нищо не съм направил, кротко отвърна Серафим. Дал си пари на Павлина. У нас, дето с нощ беше тук, дето искаше пари от мене. Аз сега бях от тях, тя ми каза. Как тъй даваш пари на човек, когато не познаваш? Че може да те излъже. Може да не ти ги върне. Ба, ще ми ги върнете. Нека заведе мъжа си на болницата, а може да му помогнат докторите. А пък моите пари ще ги върне. На нас, помежду ни, условието знаеш ли как е? Когато Господ на нея и тя на мене, аз не бързам. Еню прехапа устните си и замълча. А палто? С какво ще си купиш палто? Каза той. Че нали имам палто, я го я. Серафим взе палтото от пейката и го разгъна. Хубаво си е то, моето палто, нищо не му е. Той се усмихваше и леко поклащаше глава, като че броеше кръпките или като че си спомняше нещо. 10 и повече години има, откакто се кани да си купи палто. Докато беше млад, каквото изкарваше и изпиваше го. Сега вече не пиеше, защото твърде не беше здрав, но често даваше някому парите си, както беше ги дал тая сутрин на Павлина. От тогас на палтото му взеха да се явяват тия големи кръпки от сива аба. Хубаво си е то, моето палто. Продължи той с някаква особена радост в гласа си. Аз, като го позакърпя пак, ще прегарям с него и тая зима. Пък, ако ми е писано, с него може да се представя и пред Бога. То там, на онзи свят, той палто може да ми помогне. Може пък там да ми дадат ново палто. Златно, тъй да се каже. Скъпоценно. Серафим говореше на Еня, но не го погледна. Той пусна палтото на колената си, позагледа се пред себе си и се усмихна.